След проливните дъждове, отиваме и да видим какво е положението на къра. Вече сме на место номер 1. Тук не ми харесва особено как се развива зелето. Доста се изгуби. Там в средата лежи вода. Като цяло тази късата част е по-добре, доста по-добре от тази. Тук виждам, че има зеле за сякане. Разбира се, няма да е станало равномерно. Ще трябва да го обикаляме. Сега отиваме да видим сорт Марло. По принцип трябваше да стане доста по-рано, но ние закъсняхме. Не ни бяха такива плановете и се опасявам, че ще стане почти заедно с ергенското. То не почти заедно, направо ще стане заедно. Както виждате, и тук има засякане от сорт ерген. Убеден съм, че ще има и от мерлото. Така че това е кофтия, цената им е различна като цяло. И тук е на същото положение. Има глави, които са готови. Има такива, които са още далеч от готовото. Това е поради простата причина, защото ние сяваме раса на земя и там самото коренче става неравномерно. И по време на засаждане някъде се сяват по-здрави, по-големи корени, другади не толкова. И затова се получава това неравномерно порастване. И затова се налага и да сечем по този начин. Докато в терелка се предполага, че раса да става еднакъв. Поне изглежда чисто, не виждам някакви фрапантни работи. Сега ще се пуснем долу да видим ергена, който е сяван накрая. Около 3 август сме сявали тази долната част на нивата, така че тя ще стане най-накрая.